Добре дошли в моя канал. Днес ще направя купчета от тиквички с сирене. Ето как става. Нарязвате на много тънки ленти тиквичка. Това е важно, за да може после лесно да се направи купче. Загрявам малко мазнина и на умерена температура пържа по 2-3 минути от всяка страна. Трябва да имате твърдо хубаво сирене, което нарязвате на малки купчета. Вземате 2 тиквички и правите кръст. В средата се слага сирене. Завива се и се защипва с клечка за зъби. Така оформените купчета топя в яйце и след това овалвам в галета. Купчетата пържа в олио, докато се зачервят. Отсеждам за кратко върху салфетка и поднасям с кисело мляко. Вижте още веднъж продуктите за рецептата. 2 тиквички, 300 грама сирене, 2 яйца, чайна чаша галета и олио за пържене. И да обобщим рецептата. Нарязваме тиквичките на тънки филийки и пържим в горещо олио. Режем купчета сирене. Тиквичките се подреждат на кръст, в средата се слага купче сирене. Завива се във форма на купче. Фиксираме с клечка за зъби. Овалвам готовите купчета първо в яйца, а след това в галета. Пържа в маслена баня. Отсеждам за кратко и сервирам.